Добър вечер или добър ден. Късния следобед. 7:30. Отиваме да направим едно нощно каране на Витоша с приятели. Нещо зад по место бързо. И така. За малко ще има включване, да видим колко човека сме се събрали. Луклюни Западен парк. Дано да бе заварийно карането. Хайде, бат Георги, най-добрия майстор. Той сега е тук отзада. Малко от 4 станахме 2. Говоря си на камерата. Викам, че от 4 станахме 2. Само няма да е такова, Ето го Николайката. Николайска бригада. На яската Николая. Жоро, ако беше тук, щяхме сме 3. Сега сме 4. 2 Николаевци. Да. И Милени. Яската. Ще караме към Люлин планина. Тук сме на Владая. Преди 10 км. И така, след малко от гората. Живи, здрави! Отиваме към Владая. Караме по край реката. Сяската. Двамата сме си рекърд. Ей така. Трудница е пътеката. За сега. Продължаваме по пътеката. Тук нещо от една седмица. Днес последък всичките ми карания са по различни пътеки. С яската с Николайката.
пак предприятие. Определено трябва да се мине през деня тук. Винаги. Що? Еми, давай, айде. Пазим малко дистанцийка. Денивелацията е уникална. Ето. Да. Уникална пътека, яската ме прекара. Много е добре. Николайката се справи уникално по байрите. И така. Тук е малко по-широчко. Леко кълчица. Педала. Педалетките е нормално. На къде да карам? Мале, тия твоите преки пътища са много добри. Иначе на това на алейката и така по Витушка продължението в планината. Това минаването. Да, баш надолу сме. Ей, Радо, къде си, Радо? Еми да, бе, ама той ще тази пътека да му хареса, той харесва такива пътеки.
смеса в начало точка. Пак го се препомпам го Много го тормозиш. и се предо. Опа, владая. Владая. Ужасно беше, извинявай, че те заведа. Не бе, добре беше, хареса ми много, бате. Само паднало до дървото. И малко от село Владая. Отиваме към Толюлин планина. Толюлин. Тук има много хубав манастир. Знаеш ли го? Сега въртай. Само Са, известно време ще въртиме, после ще се спускаме бая време. Дано на там само не е много кално, ясене. Ето тук нагоре. Ние сме нагоре на манастира, ти казвам. Да. И сега от тук само нагоре. Бая ще повъртиме. И след малко като стигнем гората, пак ще пусна и така. Катериме. Бати бръмбара. Лекичко по лекичко. Бати коловозите. Бати коловозите. По 1 метър. дълбочки. Идваме сам подай. Миналия път, като ти се щупи деральора и на тебе е тука. Ние обиколихме нататъка, ходихме, бедствахме. Да. Той твой приятел, как беше името с Specializer? Да. Ето! Няма го ясен! Той с телефона постоянно, мога да бедстваме, викам, винаги е бати карането. Кога бе? По това време ли нощеска? Абе, фара е брутален, гледай какво става.
Бат, обаче как скочих тук в тази кал? Че съм еко. Брутална кал. Къде си, Радо? Моля? Радо си ми е дружка по каране, ние с него много каране имаме. Ние много хубаво се намерихме на Витоша, казвам ти направо, бати. Моля? Да бе, на Витоша се срещнахме. Сега се никога не се бедства. Ех, не да. Бати калното парти. Пуше сухо, обаче бати калното парти. Кално парти. Моля? Това беше ли? Да. Там отсреща, не знам дали се вижда копитото. Люлин. Планина сме сега и там отсреща е Витоша. И его яската нагоре. Продължаваме напред. Въртиме си педалите нощеска и си правиме кефа. И си. Много яко пътека е там. Ама излиза долу на Княжево. Да ходим към Люлин. Значи да видя как точно беше за Люлин. Палиоламата. Пилна зона Люлин Вратая. Келиите, Горна баня. Да. Значи... По принцип от Горна баня, ако се спуснем за към Горна баня, може да излезем на това на Суходолна полето и от Суходолна полето да караме и оттам да влезем през една пътека отзада в това. Ма то това не е ли по пътя, то тук има през планината за там. Аз не знам да е добавим батерия, но има едно дере готино. Че да бъде на другата. Така ли иначе може да се качиме тук до това да е? До кое? До паркинга на Бонсови поляни. Ама то от Бонсови надолу има някъде пътека, където да караме към Люлин. Именно да. Да излезем на паркинг и там ще штракнем навигацията, да видим къде ще ни закара. Стрецветна, пък тук е... Ето яската сега избира маршрута. Пътеводителя. Избирам къде да се наиграваме по-качествено. Снимам да знаеш. Добре. Тук се качиме горе и след това през вилната зона да фанем тук. Има една изрощина и сме там. Горе, добре, брат.
Тази тук е много. Коя? Еми добре бе, дай се шускаме. Не слушай, ама това си виждаме на там да бяхме. Това е на комюни, това е интересно. Тук много малко не играме. Имаше много ужасно. Всичко е добре, че е надолу. Много, да. Знам за това ужасно. Има на места е много добре. Ние сме на Бонсови поляни са. Не знам на Люлин. А бил не са на Люлин. А те Бонсови поляни са нагоре, може би? Тук преди имаше чешма с вода. Повъртехме, добре. На църквата на Бонсови поляни. Е, тук е църквичката. Направили са някакви такива нови работи, обновени работи. Имат някакви... Не знам дали се вижда. Водиш ли предаването? Предаване леко, Драги да. зрители, нека аз бъда вашия домакин, оставете го този, това е само оператора. Обръщате внимание на мен. Ето сега това е нашия дестинацията на най-високата ни точка и е храмът... На обречените. Не знам как се казва този храм. Това някаква църква беше, ама не знам точно как и беше името. Стегнаме църквата горе, сега тук към хотела. Има коловози по 1 метър. По-добре да слезнем, а? Моля? Майде да се качим. Да.
Тук могат пастърви да се ловят. Чак, поднася леко. Да, бе. Не можах. Дай леко. Дай. Дай. А? Бати гледката. Страхотия. Направо е бати красотата. По принцип тук трябваше да починем 2 минути. Не сега, преди малко. Нали почивахме? Не сме знаяли, че ще излеземе тук на такова хубаво место. Направо е разкош. Баси майката. Радо! Тук пак трябва да минем, яска. Моля? Да, бе, направо е много лудница. Абе да не кацнеме някъде в малко бучено сега, бе. Да, бе. Няма трябва да имаме. Накъде? По принцип тук има табелки. Де факто тук пред мене. Там има табели, ама не мога да видя какво пише тук. Хубаво, какво пише? Муходол. И кръст червен. Значи неговата първо надясно, после наляво.
Всичко ли е тук? А? Какво смухи? Трябва да изчезваме. Стой малко, стой да виж какво ще направим. Точно да се късме. Стой малко, стой. Чак. Не така, бе, бата. Не ми снима буклук. Мани, Не, стой. гасна го. Готови сме. Не, бе, мамка му мръсна. Върка бутона. За групата. Сега ще им го кача след малко. За групата. Нови пътеки. Как не се сетих да пусна комота? Обаче има ебати, мухите, направо. Не мухия, не знам какво са това. Боболечки. Направо е жестоко, пред нас е жестоко. Паника така. Не, чакай, да ходим тук просто за животни. Да бе, гледай като спреме, какво става? Навигацията показва, че сме тук. Имаше една много гадна ферма. Пак видяхте бела е там. Пушеци. Прави ми ясен. Обичайно ме вика.
Вземаме, вика, паника атака. Еми ти така викаш преди малко. Вземаме паника атака. Ей, коловозите са толкова дълбоки, педалите капират отстрани. Лопите са толкова високи, че няма докъде. Ей, пак влезнах в един коловоз. Оп, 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 оп. Бати браконьерите. А всичко от браконьери. Тук сме, бе. Това е много гадно, ама... А ти на какво гледаш? Гледат кончета. Сега карането винаги е прекрасно. От слънчоглед при слънчоглед. От тук е пътеката, и аз казвам. Да, бе, 100%. Да, бе. Какво? Май ми стана студено. То сега едно спускане тук мога да пробваме, дигнем 70. Чай да изгасиме всичко, че тия ще ни... Да кажете играта. Това е Западен парк. Да. Ето го асфалта, бе. Край. Що, бе? Аз съм от так. Що? Колко да е кално е така, от тук ще ги прибутаме по-добре, Патко. Или? Я? Караш? Карай му, бе!
А? Карай му е, тук е само малко кално, не чак кой знае какво. Но става хем караемо, хем не караемо. Кално парти. Много добре. Ключа на икономичния да мога да се прибера. Ще си на другия край на това. Екобул пак. На 37% ще се прибера комфортно. Аз съм неко сега го карам. И аз съм са него. Направо ли? Да, да. Не ждам. Си на тук. Така той се ясно. Суходол. Сега де факто е от тук. То дай да пресечем. И е там.
Е, тук са между къщите на там, нали? Да, ето. По принцип не исках да минавам пред тях да ни гледат, брат, защото ти двамата имаме трева. Може да не обсъждаме сега. А, спокойно, бе. Давай, айде. То не се чува, бе. Изведнъж настана и бездънска тишина. Я изпухната кола и само спука. Да. И продължаваме към ЖК, към това, към Западен парк. Ние тук сега ще се разделиме на Смардан, аз ще покажа къде се разделиме. Ти ще влезем в Западния парк. Да, може. А, така. Сега само е тук има ни гадни кучета. Смардан. В принцип е тук е много хубава гледка. Е тук долу ми е багера. А, тук е банка. Да. Едната и другата е там горе. Това е гледката на... Тук е балника на люлин. Да, бе. Тук колко люлинчани са заченати. А, чак па заченати, колко са изхвърлени по-скоро. То сега ние от тук трябва да завием някъде надясно. Да, на улица. Е, тук е този пътя си води нататък. Но ти тук ще ни хова така нагоре да ги спомня. Накъде нагоре? Където бяха? Сега ли? Ма аз знам, бе. Не съм преди... Едно време съм минавал, ама... Пътя беше затворен по едно време. А сега гледай, може да се мине с колада там. Дай насам, аз го знам пътя, дай. Насам, дай. Кое? Не бе, ние нема хоме към гледката. Мело, тук ти мога да продължиш направо. Мяра, Яска! Аре, чао и лека! Излезахме в Смардан. Къде тръгнах, къде дойдох. Хубава разходка беше. Ще видим после колко километра и така. Живо. Това беше за сега. До другия път. Лайкове и така. Палци.